НДСВ подкрепя именно тази линия на действие. Ние от НДСВ се придържаме към един от вече редактираните изводи на доклада на Вътрешната комисия, който насочва определено вниманието на министър-председателя към етичните параметри на политическото поведение. Факт е обаче, че МВР е нереформирана система и изпитанието тя да бъде модернизирана е силно предизвикателство пред управлението. НДСВ подкрепя именно тази линия на действие, защото ние, като европейска либерална партия, искаме страната да бъде модерна. НДСВ подкрепя именно тази линия